Скъпи участници, първо искам много-много да ви благодаря, че вие отделяте част от вашия съботен ден да сте с нас днес. Аз мога да ви гарантирам, че това събитие ще е изключително интересно, защото от много дълго време познавам и доктор Паскалева, и Владимир Новков. И аз самата съм научила изключително много от тях. Ние решихме да направим това събитие, защото ние дълбоко вярваме, че въпреки, че спортистите, било то професионални или непрофесионални, могат да срещнат много предизвикателства в тренировките си, могат да срещнат травми и да има трудности във възстановяването, трудности в подобряването на тяхното спортно представяне. Но това, което ние сме видяли при един синергичен екип с мултидисциплинарен подход, тези проблеми могат да бъдат решени по много пряк и много добър и траен начин. Моето дълбоко искрено вярване е, че всеки един от нас е спортист, без значение дали е избрал да бъде такъв или не. Ние ще говорим днес много за напредъка на науката, както на генетиката, така и на храненето, така и на спортната психология в помощ на спортистите. Но нека това да не ви стряска по никакъв начин. Както ви казах, моето вярване е, че всеки един от нас може да бъде спортист. Вече зависи дали неговия потенциал и лимити и желание могат да отговорят на това, което той цели в крайна сметка. Моето име е Боряна Герасимова и аз съм основател на компанията Регена. Ние се занимаваме с функционална геномика, т.е. ние работим с генетични изследвания в полза на хората и техните цели, било то за спорт, хранене, тегло, външен вид, превенция на заболяванията. Ние сме благословени с прекрасен екип, двама членовете ще видите днес. И за да прекъсна вече това интро и да преминем към самата тема, само искам да ви помоля две неща, които са във връзка с този вебинар. Едното от нещата е, моля ви, заглушете си микрофоните. Случват се такива шумове от време на време на очаквани. Нека уважаваме другите членове, които са се включили в момента в вебинара и сте мютнати. Накрая, вече на самата среща, т.е. накрая на разговора, ако желаете, може да се мютнете и да ни задавате въпроси. Ако желаете, може да пишете въпроси междувременно. Ние сме заделили време за въпроси и отговори и ще се постараем да отговорим на колкото се може повече от тях. И така, нека да преминем към прекрасните ни гости днес. Доктор Силвия Паскалева и Владимир Новков. Аз съвсем накратко ще ги представя и ще оставя на тях думата. Доктор Силвия Паскалева е специалист с над 30 години опит. Тя работи в области, които са свързани с физиотерапия, диагностика и лечение на множество заболявания. Тя има експертиза в областта на ортопедията, травматологията и спортната медицина. И тя също така има опит като лекар на Националния отбор по художествена гимнастика. Така че доктор Паскалева влиза в нашия разговор с страна на медицинската гледна точка, с опит като лекар и с много големи познания в сферата на генетиката, свързано с спорта. Другият ни гост е Владимир Новков, който е личностен спортен и социален психолог. Владимир е сертифициран като спортен и ДНК треньор и трансформационен коуч към Международната асоциация за спортни науки. Така че Владимир влиза с много голяма експертиза като в сферата на спортната психология и вече изключително голям опит в създаването на тренировки на база на ДНК профили. Дали може да споделите няколко думи, скъпи гости, за опита си и защо толкова ви вълнува тази тема? Виждам, че и двамата имате много голяма практика в нея. Нека доктор Паскалева да започне. Да. Заповядайте, доктор. Благодаря, Влади. Благодаря. Както виждате, аз работя наистина 30 години в областта на физикалната и рехабилитационна медицина, но всъщност моят стаж е минал в две части. И ще видите, че тези две части са две страни, свързани винаги с спорта. 20 години ръководих спортно-оздравителен комплекс Лозенец, а сега от 8 години вече работя в една от най-елитните спортни клиники у нас, Евровита, която е сертифицирана от FIFA като център в семейството на най-успешните и добрите медицински центрове за превенция на спортните травми, не само за професионални, но и любители и спортисти. Паралелно с това се занимавам с диетика и хранене и най-вече с проблемите на затлъстяването. И тъй като аз наистина винаги гоня новостите, търся новостите и предизвикателствата, преди 5 години имах щастието да се запозная с Боряна и да започна да развивам своите интереси в областта на генетиката и по-специално нутригенетиката. Съвсем отскоро, от една година, съм вече и един от малкото лекари нутригенетици, сертифицирани от нас, което така е една голяма чест за мен, разбира се.
Нутригенетиката е просто новото направление в науката за диетика и хранене и всъщност тя ми помага много в моята професионална практика. Благодаря ви, докторе. Владимир, дали можеш да споделиш малко повече за твоята перспектива към темата? Аз първо, Боби, искам да ти благодаря за много милите думи. Както ти каза, аз съм човек изкушен от психологията, завършил съм Софийския университет с магистратура по социална психология, но експертизата ми, живота ме завъртя в сферата повече на личностната психология, на личностното профилиране, личностните типове, а оттам, поради интереса ми към спорта, по един естествен начин се ориентирах и към спортната психология, тъй като винаги са ме интересували основните въпроси, с които спортната психология се занимава. Защо спортуваме, защо не спортуваме, защо някои хора се представят добре, когато тренират, а пък не се представят добре, когато са под стрес в една среща. И съответно съм човек, който винаги е търсил отговорите на тези въпроси, но също така и на въпросите как да помогнем на човек, който не се представя добре по време на една среща да бъде по-добър. Как да помогнем на човек да спортува, как да започне, как да продължи, как да се възстанови от контузия. Всичко това с целите на спортната психология. А когато се запознахме с теб, вече мисля, че преди година и половина, стана ясно, че ДНК е още една страна на свръх индивидуализирания подход и в психологията, и в спорта, така че отново по един естествен начин се сертифицирах като ДНК треньор, т.е. фитнес треньор, който може да изготвя програми тренировъчни на базата на ДНК резултати, и ето ни тук сега, след това малко по-дълго за моя стил представяне. Ами аз много ви благодаря на дамата за милите думи. Виждам, че съм ви запалила по генетика след нашите срещи, така че аз мога само да се радвам за това нещо, всъщност, че успявам да увлека такива експерти в това, което ние правим. Но нека да се върнем на нашата тема – спорта. Както казах в самото начало, всъщност спортните успехи, те се определят от страшно много фактори. И преди да задълбаваме сериозно към спорта и психология и геном, дали може с няколко думи да ни кажете от вашата гледна точка, от какво се определят всъщност спортните успехи? Може ли един човек, който нито се храни, кой знае колко добре, нито знае какъв му геном и проче, да бъде всъщност много добър спортист или достатъчно добър спортист? Какво ще кажете? Ако искаш, Влади, ти продължи, така и така беше поел думата. Да, благодаря ти. Има достатъчно примери на атлети, които са успели в спортовете си без да имат генетични резултати, без да се хранят оптимално. Дори в началото на спортната история не се е знало и какъв е оптималният начин да се тренира за всеки определен спорт. Така че най-краткият отговор на въпросът ти е, да, възможно е. Въпросът е, че нещата стоят на един континуум. Дали търсим оптималното, дали търсим максималното или дали търсим минималното. Ако търсим максималното, тогава всяка една информация, която един човек може да получи за себе си, е от полза. Дали това ще бъде генетичния му профил, психологическия му профил, дали ще бъде изследване на начина, по който той мисли и съответно, но това, как това мислене се отразява на поведението му, тогава вече, в зависимост от целите на всеки един човек, може да се търси оптималното, минималното и максималното за него. Супер. Докторе, какво ще кажете вие? Знаете, че до голяма степен спортните успехи се базират на генетичната ни предразположеност. Може би си спомняте в детството как треньори обикалят училищата, за да търсят да подбират деца, подходящи за даден спорт. Все повече се... И оттам нататък обаче, това не е всичко, защото мотивацията... психологическата настройка, развитието на тези гени, на този потенциал, вече зависи и от самите тренировки. Напоследък все повече се оказва, че
и все повече се отделя внимание не само на тренирането, възстановяването за едни добри резултати, но всъщност огромен дял заема самото хранене, науката за хранене. И по-специално разработена на базата на генома. И се оказва, че за едни много добри спортни, а те могат да се повишат между 30-50%, огромна роля има именно храненето. Не само тренировката, не само възстановяването, не само приемането на добавки. Така че нутригенетиката като една неразделна част от развитието на един спортист, дали ще бъде той професионален или любител, има огромно значение. Супер! Много ви благодаря за това, този кратък обзор, който направихте в самото начало. Нека се върнем. Мисля, че са много думите, въпросите, и за това гледаме по-кратки да пътиме, за да може да отговорим. За да можем да отговорим директно на въпросите, да. Аз съм ви подготвила сериозна програма, така че за мен е важно много-много неща да обсъдим днес, които според мен са изключително важни. Искам да ви попитам следното нещо всъщност. Нека подавам топката към Влади сега. В кои ситуации е важна психическата настройка? Що се отнася специално до спорт? Това ме интересува мен за професионални спортисти и непрофесионални спортисти. Това е човек, който иска да има изключителни успехи в това, което прави. Знаеш ли, има едно много интересно проучване, беше, бяха го направили в Америка, където са интервюирали спортни треньори на атлети, които казват, че около така 50% в някои спортове нещата се решават в главата на човек. Което е един огромен процент, но същевременно не се отдава чак толкова много... Извинявай, мисля, че нещо прекъсва. Не се отдава чак толкова много внимание именно на психическата нагласа. Всъщност, психическата нагласа е всичко. Дали ще подходим оптимистично към една спортна ситуация, дали ще подходим песимистично. Може би най-трудно е да се подходи неутрално, защото за да подходиш неутрално, но изисква да оставиш на страна емоциите, а хората сме емоционални същества и това е много-много трудно, зависи за всеки отделен човек и за повечето хора е дори невъзможно. Затова аз винаги съм бил на мнение, че е много по-добре хората да се научат да контролират емоциите си, които така или иначе се проявяват, отколкото да се опитат да не им обръщат внимание, защото емоциите винаги ще се случат и ние няма какво да направим за това. В този смисъл най-краткият отговор на въпросите е, че психическата нагласа е изключително важна в спорта. Сигурен съм, че и доктор Паскалева ще се съгласи, защото тя има много повече опит от мен с реални спортисти и смятам, че и тя може да каже нещо по въпроса. Така е, наистина психическата настройка и нагласа е едно от важните кара. Защото един спортист и състезател може да има перфектни физически данни, перфектен генетична предразположеност. Но ако той страда от лабилност и не успява да се пребори с това предизвикателство да издържа на продължителността на тренировките или пък, не дай си Боже, самите състезания, тогава и успехите, разбира се, намаляват. Ето защото ролята на спортния психолог и ние, например, в спортната гимнастика, където така е най-богатия мой опит, задължително работихме както индивидуално с състезателите с спортен психолог, така и в ансамблите с групови сеанси. Така че това е изключително, изключително важно за доброто представяне и най-вече, което се проличава най-вече на самите състезания, които се реализират. Това в никакъв случай не важи с по-малка сила и за тренировъчните процеси. Защото, например, имам хора, които и пациенти, спортисти, които казват, бързо се отказват, бързо губят мотивация за спорт. В същото време те се оказват, когато особено пък поставиме едни малко по-дългосрочни програми, що се отнася до редукция на тегло или постигане на някакви други положителни резултати. Тогава вече
мястото на психолога, който да мотивира и да разгърне генната предразположена. Защото аз съм имала случаи с пациенти, които имат прекрасно едно дете. Едно дете на 12 години беше, което между другото имаше прекрасни гени, що се отнася до мотивация за спорт и до изяви. И до изяви. То, например, щеше да се разгърне с едни прекрасни, ако се пусне на състезания. В същото време то беше доста пълничко и самото то споделяше, че не обича да тренира. Оказва се, че не генната му предразположеност, а проблема с наднорменото тегло возише до спирка да упражнява един или друг, една или друга активност, един или друг вид спорт. Разбира се, тук беше място на психолога, който пребори, обърнахме видовете спортове, за да предпазиме от тази травма детето, което имаше, и сега се оказа, не само че свали килограми, но започна да тренира и редовно за здраве, и мисля, че ще бъде следваща добра тенисиста у нас. Това е една чудесна история и между другото изключително много показва как е хубаво спорта по един начин да бъде приравняван към човека, отколкото да се опитваме да приравним човека към спорта. И тук не говорим само за физическото, ами говорим и за психическата нагласа на човек, защото според така има огромен набор от психологически профили и всеки един човек попада понякога и в посредата на различните психологически континууми, като интроверсия, екстраверсия, говоря, или пък невротизъм, спокойствие. И всичко това нещо оказва влияние, особено когато аз в моята практика се опитвам да помогна на хората да изберат типа физическа активност, която те да опитат да правят. А особено сега, когато вече разполагаме и с ДНК резултати и предразположеност към различни вид контузии, това дава още повече информация на специалиста, с която той да може да помогне на хората. Супер! Благодаря ти, Боли, че засегна тази тема. Аз ви предлагам да отидем още една идея по-нататък, всъщност, и да засегнем самата генетика в спорта. Докторе, дали може от вашата гледна точка да кажете каква е ролята на генетиката в спорта и докъде се простира? В няколко аспекта се работи, що се отнася до генетиката, приложението на генетиката в спорта. Не само до генната предразположеност за упражняване на един или друг вид спорт, дали ще бъде динамичен или статичен, но намалява, голяма роля има и профилактиката, свързана с риска от травми. Защото все повече навлиза в практиката изследване на различни генни модификации, които могат да ни дадат информация на нас, специалистите, дали дадения спортист има риск от една или друга травма. Било на ахилесово сухожилие, било на ротаторен манжон, било на меки тъкани. Това до голяма степен може да помогне не само на треньора, но и на лекаря, да може да се предпази състезателя и да намали риска от тези травми. Защото, както знаем, всеки един спорт, особено що се отнася пък до професионалните спортисти, неминуемо той е свързан с едно или друго натоварване на определена група мускули. Неминуемо и има честа повторяемост. Неминуемо те травмите са неизбежни. Въпросът е да предпазим организма доколкото е възможно. Така че това е втората голяма група, която е информация, която ни дават генните тестове, с които работиме. На трето място бих поставила, но в никакъв случай не е трето по значение и сила, е хранителните навици и хранителното поведение. Защото тук много добре може да се балансира не само що се отнася до пълноценно и здравословно хранене, а що се отнася до изграждане на мускулна маса или намаляване на мускулна маса, до повишаване на мазнините, ако имаме такава цел, или пък обратно стопяване на мазнините, както при нас в спортната гимнастика. Например, това е нещото, което се гони задължително. Така че храненето също е една много голяма част и прави ми впечатление, че напоследък
в тези спортни панели и професионалните спортисти, говоря особено западните, обръщат много по-голямо внимание на този част. Защото докато риска от травми, другото, което е, забравих да спомена и споделя, са така наречените физически активности и възможности за тренираност и почивка. Това е също изключително важно, защото всеки един състезател или всеки един спортист има различна предразположеност, до каква степен интензивност може да се натоварва и до каква съответно възстановяване, фаза на възстановяване има нужда. Така че това са едни четири големи раздела, в които генетиката работи, но това, което напоследък много-много се набляга, са тези два раздела – храненето и тренираност и възстановяване и риска от травми, разбира се. Доктор, идеята е, че може да се направи изключително персонализирана тренировка. Правилно ли ви разбирам на база на такъв профил? Абсолютно. Тази информация, която получаваме от генните тестове, помага на треньора, за да направи съответната персонализирана тренировка. Помага на екипа, който работи с него, съответното възстановяване. Дали ще бъде масажисти, рехабилитатори или дори ако човек индивидуално спортува, да разбере каква нужда от възстановяване има. Помага на лекаря, който да му изгради хранителната програма, помага и на лекаря, който да му изгради нуждата, съответно от суплименти, някакви добавки да се пият, в зависимост от вида, интензивността и фазата на състезателния или тренировъчния процес. Благодаря, това, което каза доктор Паскалева, забелязал съм, че когато хората, ако говорим не за професионални спортисти, ако имаме един обикновен човек, който е решил да спортува, той обикновено започва да изпробва различни спортове. И в един момент това може да отнеме 3 месеца, 6 месеца, 1 година. Едно ДНК изследване и това да разбереш къде всъщност е твоята сила, може да ти го спести този период. А освен това, има в психологията, аз много говоря за нея, една теория на хедонизма, и тя е, че човек ще продължава да прави това, което обича да прави, което тялото му обича да прави. Затова е много, за съжаление, има много примери на хора, които са опитали някакъв спорт и не им е харесало. Правят една генерализация в съзнанието си, че значи спорта не е за мен, а всъщност много по-вероятно един друг спорт да им е бил по-присъщ на тях и съответно да е активирал тази хедонистична сила в тяхната психика, която да ги накара всъщност да се движат повече. Защото когато говорим за обикновения човек, движението е важно. Ти каза, Боби, в началото, че всеки може да е спортист, и аз поделям това мнение, че изобщо нямаше да върша тази работа. Наистина всеки човек за мен може да открие неговата форма на движение. А Влади, дали можеш да споделиш малко повече в конкретния контекст? Тоест, когато става въпрос за един човек, който изключително много се движи, т.е. не говорим тук просто за движение за здраве, а човек, който иска добри спортни успехи. Всъщност има един много интересен момент, че не винаги генома му помага в целите му. Каква е ролята тогава на спортния психолог? Тоест, ако да кажем, аз искам да ставам много добър силов спортист, но аз имам потенциал за издържливост и много висок риск от травми, това ще е едно голямо разочарование, когато аз видя моя резултат. Какво следва от тук нататък? Ти все пак си сертифициран ДНК треньор, тоест как се подхожда в тези случаи? За мен големия проблем стои от това, че хората, които са спортисти, обичат да имат контрол над ситуацията. В крайна сметка спорта ни дава контрол над нещата. Когато видиш едно ДНК изследване, което е твоя генетичен код, буквално написан на камъка на твоето съзидание, много хора наистина се изправят пред това, че резултатите им могат да ги обезкуражат. Истината обаче е, че резултатите показват потенциал, този потенциал може да бъде реализиран. И да, факт е, че ако някой човек, който има потенциал за силови тренировки, иска да стане световен шампион на ултрабягане, ще му бъде, може би, изключително трудно да го направи, но това не означава, че с правилната мотивация, с правилните
тренировки и хранителен режим, че той няма да успее да стане на един ултра бегач на много добро ниво. А как подхожда ДНК треньора, виждаме къде е силата на човека и започваме да мислим как да приложим силата в типа тренировка, която ще помогне на човека да бъде добър в спорта, който е избран. Но, както и в психологията, това е изключително строго индивидуално. Реално няма някаква обща рецепта. Аз принципа го казах. Виждате какво работи за човека и го прилагате към моментните му състояния, моментните му желания. Но при всеки е индивидуален подхода. Супер. Искам да ви върна малко върху предизвикателствата, които спортистите срещат. И като че ли едно от значимите предизвикателства е точно риска от травми. Доктор Паскалева, дали може малко да ни кажете защо при спортистите е толкова по-голям риск от травми, отколкото при стандартните хора? Както и преди малко ви споделих, всъщност спортистите, те са изложени ежедневно на многократни, монотонни натоварвания на определени структури, мускулни групи, части от тялото, в зависимост от спорта, който се упражнява. Отделно, ако включиме и нещо друго, като примерно както е в футбол, баскетбол, игра с топка, т.е. имаме или гимнастиката, т.е. имаме и уред, тогава риска от травмиране се умножава. Тъй като това са ежедневни повтарения, това между другото с еднаква сила и за любителите спортисти, защото аз, например, сред моите пациенти имам даже повече така наречените любители спортисти, които тренират толкова интензивно, че някои професионални спортисти могат да им завидят. И това налага непрекъснато натоварване на тези било мускули, било сухожилия. Сега, другия момент, който е изключително важен, е, че докато в професионалния спорт загрявката е важен елемент, в любителите спортисти малко се игнорира. Но това, което много игнорираме и не обръщаме внимание, е възстановяването. За съжаление ми прави впечатление, че това в еднаква сила важи както при професионалните спортисти, така и любителите. Ние не обръщаме достатъчно внимание нито на изпълнението на стречинг или разпускане, нито на възстановяването под формата на масажи, на различни водни процедури или профилактики. Така че това са, особено когато пък имаме генна предразположеност към мекотъканни травми или, не дай се Боже, имаме и някои ензимни или недостатъчност на един или друг минерал или витамин, и той за това в тези спортни панели, които изследваме, все повече се разширява палитрата от минерали, витамини, които изследваме, за да видим реално има ли риск, има ли по-ниска предразположеност към по-ниски нива в организма. А, докторе, ако човек има високи рискове от травми и дойде при вас, какво може да му препоръчате? В никакъв случай няма да му кажа да спре да тренира, ако това ме пита спорта. Не, няма да му кажа да спре да тренира, но ще му кажа да обърне внимание страшно много на загрявките, които са на храненето, и ще модифицирам хранителния режим, защото просто с това се занимавам. И третото, което ще модифицирам, и ще направя балансиран възстановителен режим. Това не означава край на кариерата, един такъв риск, когато го видим. В никакъв случай. Това особено за един професионален спортист, както има и при нас сега. Ако, не дай си Боже, травмите са толкова големи, че наистина трябва да приключи със спортната кариера, с оглед да запазиме здравето му, тогава да. Но не би трябвало риска или гената предразположеност към травми да ни намали интензитета или желанието за спортуване. Напротив. Супер. Боди, дали може да кажеш... Възстановяването са изключително важни.
Да. Вадя, дали може малко да се включи тук последния повод? Реално за един човек, който много активно тренира, без значение дали професионално или любителски, да види висок риск от травми или, не дай си Боже, да преживее някоя сериозна травма, това може да е много голям шок. Какво прави спортния психолог в този случай? Тоест, как такъв човек може да продължи да се движи и да преодолее това, което е преживял или е научил за себе си? Аз мога да ти кажа, да говоря с пример от практиката ми, защото всъщност възстановяването психическо от травмите може би от едно от нещата, с които най-често ми се налага да се занимавам. Когато един спортист се контузи, травмата му отнема контрола над живота, за който, както казахме, вече е изключително важен обикновено за спортистите. Отнемането на контрола води до съвсем човешки състояния на гняв, на страх, на скръб, с които един психолог трябва да помогне на човека да се пребори, да ги приеме и по този начин да успее да се концентрира върху нещата, които той може да контролира. А истината е, че почти във всяка една ситуация човек може да контролира начина, по който реагира на нещата. Например, най-вероятно, ако е професионален спортист, човек, който се е контузил, ще има назначен план за рехабилитация. Виждал съм случаи, в които хората съзнателно или несъзнателно дори саботират плановете си за рехабилитация. Не посещават рехабилитационните часове. И в този смисъл, това е начин на човек да възвърне контрола над живота си. Спортният психолог може да му помогне да възприеме, че рехабилитационният процес е важен, че той трябва да се случва не само в тялото, ами и в съзнанието, защото са ми споделяли спортисти, че по-големият им проблем, когато се върнат към спорта, е не толкова болката остатъчната, защото тя може да изчезне, страхът, че тази травма може да се възстанови. И всяко действие на терен или защото съм работил с катерачи, катерейки се по някоя скала, всяко действие им влияе психически на а може ли това пак да стане? И тук е ролята на специалиста да помогне на тези хора да преформатират мисленето си. Благодаря ти, Влади. Захващайки темата от травми, предлагам ви да преминем направо на темата към храненето и генома, защото тя изключително много влияе на възстановяването, на спортното представяне и на менталното здраве включително. Докторе, дали може да ни кажете следното нещо? Тоест, масово спортистите приемат големи дози кофеин, но те не винаги знаят какво е влиянието му върху спорта. Всъщност, дали може да разкажете малко повече как те да използват кофеина в своя полза и за какво трябва да внимават? Една много любима за мен тема, защото наистина последните 3 години вървяха няколко паралелни проучвания по посока на влиянието на кофеина не само върху кардиометаболитното здраве, но и върху поведението на спортиста и към психоемоционалното му състояние. От една страна, що се отнася до кофеина и генната предразположеност, се различават 2 типа хора. Току-що преди да започнем, ние с Влади си споделихме кой тип е. Всъщност, гена, който се изследва, показва бързи метаболити, така наречените, и бавни метаболити. Що се отнася до бавните метаболити, има хетерозиготни и хомозиготни по линия на мутантния ген. Т.е. при едни малко по-силно изявено негативното влияние на разграждане, при други сравнително малко по-слабо изявено. Не, Боби, това е за... Да, може да е видим, е прекрасно, но след малко исках да говоря. Така че... Добре, доктор. Но ето тук виждате, тук е... Да, покажи. След малко. Тук виждате, тези два метаболита, тези два вида спортисти, за които говоря, бавния метаболит на кофеин и бързия метаболит. Ето ги тук бързите метаболити. Виждате ги това, че генната модификация, която се изследва екип 1А2. Виждате ето тази
хомозиготна генотип. Докато тези два варианта, които виждате тук долу, това са, за съжаление, бавния метаболизъм. И в общи линии хората са разделени 50 на 50. 50 са почти 50-50, както се казва. Защо има толкова огромно значение кофеина? Не само и защо се набляга толкова много върху изследването за влиянието на кофеина при спортистите, не само защото те приемат кафета, но както където веднъж казахме, кофеина присъства в много енергийни напитки, които са в много препарати, които са било по отношение на намаляване на теглото, по отношение на стимулиране, концентрация на издържливост и така нататък, знаеки функциите на кофеина, които има. Но що се отнася до тези два типа на метаболизиране, се оказва, че имат различно поведение. И вие виждате от тази графика, че бавният метаболит на кофеина, т.е. хората, които не могат да го разграждат, първо при тях приема на над 2 кафета на ден вече е рисков. Рисков, що се отнася до кардиометаболитното здраве, т.е. рисков от високо кръвно, от кардиологични инциденти, но и риск от поведение, от представяне. Т.е. бавният метаболит често пъти, приемайки преди състезание или преди тренировка, дори ако щете кофеинова напитка, енергийна напитка, която съдържа кофеин, той няма толкова дълга издържителност във времето. Що се отнася до по-продължителна тренировка, която да отнеме 30 и нагоре минути, не дай си Боже до 1 час или някой маратон да... И той в един момент кофеинът ще го стимулира, но след това ще започне да се движи точно като костенурка. Тоест има обратни ефект. Докато при бързия метаболит обратно, той много бързо метаболизира и това действие на кофеина държи дълго време и предразполага едни продължителности и то с нарастване интензитета и издържливостта. Така че кофеина, изследването на генотип 1А2 има огромно значение и роля на издържливостта на състезателя. Между другото, аз имах и в моята практика един такъв случай, но тогава, за съжаление, не работех още с генотипните и ДНК изследванията. Една от състезателките, знаете, в груповите спортове, особено както е гимнастиката, еднакво се хранят, еднакво спортуват, еднакво възстановяват, еднакво, това е практиката в общи линии, се пият и еднакви суплименти или добавки. Една от състезателките ми беше забелязала, че особено преди състезание, ще каже и още един много важен момент има този ген за кофеина. Преди състезание тя ставаше много нервна и напрегната, а именно това е изследване на Адора, един друг много-много важен ген, който е свързан пряко с този метаболизъм на кофеина. Тоест, ви го прави активен или обратно го депресира, демотивира. Тази състезателка, приемайки преди състезание енергийните напитки, съдържащи кофеин, реагираше точно по този начин. И тя отказваше да ги приеме, защото не се чувстваше никак добре. Разбира се, аз в първия момент бях против, защото бях почти убедена в положителността. Аз знаех какво давам на състезателите. Това бяха проверени продукти, но се оказа точно обратното действие. Разбира се, добре, че послушахме тялото. Сега тогава не разполагахме с възможностите на генетиката, но сега сме много облегчени лекарите, слава Богу. Както преди малко ви споделих за кофеина, той има и отношение към мотивацията и към демотивацията при спортистите също. И затова толкова много проучвания напоследък се правят върху влиянието на този ген. Много трябва да се внимава, защото особено при бавните метаболити, пак обръщам внимание, това не е само кафето. Това са чайовете, това са различни енергийни напитки.
при бавния метаболит повече от 200 мг на ден кофеин е вече е пагубно. Така че тук вече е мястото и на спортния лекар да обърне внимание и да наблюдава какво приема състезателя. Особено, що се отнася до тази генна модификация. Супер, а както ви казах, те са едно към едно. Не може да разчитаме. Почти едно към едно. И в моята практика така се показва, за съжаление. Бих искала тук да отворя не малко по-голяма скоба, защото вие засегнахте мотивацията на спортиста, която може да бъде управлявана по много начини. И всъщност тя се определя не само от приема на кофеин. Има гени, които пряко влияят на мотивацията за спорт. И бих искала да подам топката на Влади Новков накратко, за да може да ни каже малко повече за разработките в областта на ДНК и самите психологически характеристики. Защото обхвата става много-много голям на генома. Тоест, но като напредва, ние научаваме и как гените ни влияят на поведението ни, не само на тялото ни. Влади. В личностната психология отдавна има теории, че има психически характеристики, които са ни вродени. И така, че за мен не бяха изненада последните проучвания в областта на психологията, най-вече за влиянието на гените върху интроверсията, екстраверсията и върху невротизма на човек. Това, което е интересно и нещо, което и ти сподели в един много хубав слайд за BDNF гена, е, че напоследък намираме връзка, намираме корелация между експресиите на този ген и мотивацията. Тоест, хората, които имат позитивната експресия на BDNF, са по-склонни да бъдат вътрешно мотивирани. В психологията, да не стане много лекционно, но в психологията обикновено различава между вътрешна и външна мотивация. Тоест един човек, който е външно мотивиран, ще има нужда да спортува, като бъде подтикван с успехи, с популярност, с медали. Докато вътрешно мотивирания човек обикновено ще бъде малко по-устойчив на скучната част от спорта, а именно безкрайните тренировки, тренировъчни режими, които може би са повторяеми, не са толкова забавни, но те са тези, които водят до реалните резултати. И тук е много важно да си поговорим с човека за неговите конкретни ДНК резултати, какво означават те за него и също така да му обясним, че те представляват потенциал, особено в сферата на психологията, защото човек е много сложна психическа машина и дали един човек е мотивиран, ще се определя не само от генетичния му потенциал, ами ще се определя и от средата, в която е израснал, от ситуациите, които са му се случили в живота. Примерът на доктор Паскалева с детето, което се е срамувало да плува, е перфектен тем в това отношение. Дори да си изключително мотивиран, ако имаш случаи в живота, които са активирали психически процеси на срам и на страх, колкото и да си мотивиран, най-вероятно няма да можеш да реализираш потенциала си, ако първо не разрешиш по някакъв начин тези процеси. Дали ще бъде с смяна на средата, както се е случило в този случай, или с преформатиране на мисленето, но това нещо по някакъв начин трябва да се случи. Супер. Влади, дали можеш да ни кажеш всъщност реално получаването и научаването на тези генетични резултати, как се отразява на мотивацията на спортистите? Какви са твоите наблюдения? Обикновено всяко нещо ново, което човек прави за себе си, води до първоначален пик на мотивацията. И е много хубаво да този пик да се използва. Ние ще говорим и по-натам в вебинара за конкретни техники, но е много хубаво човек, когато има пик на мотивацията след нещо, което е направил за себе си, да седне и да си запише някъде по някакъв начин чувствата, които изпитва в този момент. Защото това са чувствата, които след това ще му помогнат да се справи с спадовете на мотивацията, които се случват по абсолютно естествен начин. Обикновено, когато човек види генетичните си резултати, има
едно вълнение, но има и едно притеснение от това, ами ако тези генетични резултати не са добри според мен, какво ще означава това за мен и как аз ще се справя. И само, че Влади ни замръзна за секунда. Нещо. Да, нещо, той в момента, да, той е по планините, така че нормално е малко да има проблеми с връзката днеска. Но добре, докато чакаме Влади да се размрази, надявам се да не го вали сняг горе в момента. Докторе, дали може да ви подам токата и да ни кажете всъщност за тази толкова спорна тема за приема на протеини, който е през спортистите? Какви са вашите наблюдения всъщност и като лекар, и като нутригенетик? Това е втората голяма група, след като преминахме през кофеина, втората голяма група, която спортистите доста често приемат, и то в малко по-големи дози, отколкото е необходимо. Те и нуждите са по-големи. Разбира се, протеините, това са белтъци, градивни елементи на нашето тяло и са изключително важни за доброто здраве, функциониране и съхраняване на мускулната маса. Извинявайте, бях в планината. В планината съм, така че връзката малко се разпада. Не знам докъде стигнах и къде е прекъснала връзката. Ние преминахме на темата за протеините, Влади. Ако искаш, нека да си довършиш мисълта малко по-късно. Да, добре, добре. Благодаря ти много. Така че, що се отнася до протеините и нуждите на организма, първо зависи от всеки различен вид спорт, от всяка различна конституция на човек и от фазите на тренираност, които са дали е в предсъстезателен, в тренировачен или в състезателен период. Като цяло, знаем, че нуждите при спортистите са малко по-завишени, отколкото при обикновения човек. Но всъщност един много интересен ген, който се изследва, е FTO гена, който е интересен от областта на науката на нутригенетиката, защото първо, че той влияе върху много фактори и второ, може да има различни модификации и вариации. Що се отнася до FTO гена, т.е. има хора, които не могат, той самия има отношение както в усвояемостта на протеините, така и върху метаболизма на наситените и ненаситените мастни киселини и мастната обмяна. Въпреки, че и върху мастната обмяна влияят и други гени. Тоест, има хора, кои в спорта обикновено се казва, ако искате да намалите мазнините, взимайте високи, приемайте повече протеини. Само, че тук аз искам да ви разбия този стереотип, защото науката по нутригеномика казва, че не винаги това е така. Защото има хора, които са хомозиготни по отношение на мутантния ген FTO, за който преди малко говоря, които те са рискови по отношение на топенето на мазнини, но хомозиготния ген може да доведе до свалянето на мазнини при високо протеинна диета. Но хетерозиготния мутантен ген, пак на FTO, не може да свърши тази работа. Тоест, ние не само, че няма да можем да разграждаме мазнините, но няма да можем и да сваляме килограми, използвайки високо протеинови диети. Тук е много интересно и много елегантно се намесва науката за хранене, за да може хем да балансира нуждите от протеини на дадения човек съобразно спорта и съобразно неговата конституция, защото, както знаем, дневната нужда е базирана на базата на килограм тегло, но така и върху неговата генна предразположеност. И това е изключително важно, защото не винаги приема на протеин, а и другото, което е дали да приемаме протеина преди или след, защото по същия начин, както и при кофеина ви казвах, в зависимост от това, коя мутация сме, генна мутация ние носиме, можем по един или друг начин да усвояваме протеини. Така че правилото висока доза протеини при всички спортисти не е общо валидно.
И затова и нутригенетиката, тя няма една диета за всички. Или четири диети, прямо кръвни групи, или ниско въглехидратна, високо мазнина, ниско протеинна. Тя е много по-персонализирана. Защото ако по едно отношение ние с Влади сме носители на еднакви рискови гени, но по друго, на FGO гена, примерно, но по друго отношение ние не сме, ние се различаваме. Тогава приемат било на мазнини, наситени, ненаситени или на протеини, ще имаме различни. Хайде, не дадах, трябваше да дам еднополови и горе-долу еднаква конституция, може би с Боби тогава да прехвърля. Извинявам се, Влади. Тогава вие не може да се гледате с моя ген FGO. По-адекватен е, да. Защото първо Влади е мъж, а второ с много по-голяма мускулна маса и така. Така че тук е също голямото изкуство да се дозира. Другото, което е изключително важно и което прави впечатление напоследък, знаете, че се говореше винаги калото много, животинските протеини много повече се усвояват от организма и те са много по-полезни за спортиста. И той трябва да приема супер високи дози яйца, меса и се започва едно тъпчене с пилеш, което аз съм видяла какво ли не в моята практика. Не искам да споделям казуси, но се оказа, че, някои хора усвояват много по-добре растителните протеини. И те дори имат нужда повече от превес на растителни към животински протеини. Това също е изключително важно, за да може да се прецизира и балансира хранителния режим на дадения спортист и състезател. Дори има отношение и по не само като количество, но и в коя фаза, предсъстезателна или тренировъчна фаза, примерно. Доктор, аз предполагам, че абсолютно също важи и за самите хранителни добавки реално. Тоест няма как ние да кажем на един спортист, ето пий тези неща и ще бъда наред всичко. Абсолютно така е, Боби. Сега нормално аз като лекар нутригенетик предпочитам и залагам по-голям дял на да се приемат тези неща чрез хранителните, чрез храненето и поведението и навиците и видовете храни, които се приемат, но същото важи и за добавките. Разбира се, когато един човек тренира ежедневно, натоварва ежедневно, той има нужда от хранителни добавки да приема, но много важно е да се прецизира, за да може да се балансира натурално приетите чрез храната и тези протеини, които ще приеме като добавка, сума-сумарно да бъдат балансирани към неговия генотип. Благодаря ви, доктор, за това нещо. Аз само искам да вметна, че съм от тези генотипи, на които протеините имат много положителен ефект върху тялото. Въпреки че аз изобщо все още не съм почнала да го утилизирам това нещо, но и това е въпрос на време. Да, защото както ние имаме генетични ограничения, така имаме генетичен потенциал, който просто работи в наша полза. Бих искала сега да попитам... Не продължете. Нека да не си мислиме и нека да не се страхуваме от това, че ние ще разкриеме генетичния си потенциал, изправяйки се пред един такъв тест и примерно той ще ни забрани любимия спорт преди години, така изследвах едно дете в футболище и то казваше, ако ми вие ми забраните да тренирам футбол, не, няма такова нещо. Напротив, разгръща се потенциала. Ние имаме и много положителни дадености, които можем да разгърнем. И аз тогава и той и така стана. Между другото, сменихме само позицията и се оказа, че на много по-добра позиция го сложихме, защото те го бяха сложили в защита, а се оказа, че той имаше генетичен потенциал за нападател. Той имаше много експресивност, много гени в тази посока. И само едно такова разместване на, както се казва, на пионките на шахматната дъска, на игрището, разгърна неговите постижения и сега е един добър състезател. Супер, навън. Си е намерил мястото. Да. Аз би искала да попитам Влади във връзка с това, което ние пак загаднахме човек да си намери неговото място. Влади, дали може да довършиш това, което беше започнал да ни казваш точно преди да прекъсне връзката, че човек трябва, когато си види резултата, да си запише впечатлението, защото те ще бъдат от негова полза. И ако може да ни разкажеш допълнително малко за самите психологични техники, освен тази, които водят до повишаване на резултатите в спорта.
Да, разбира се. Явно е прекъснало някъде по средата. Говорих, че получаването на генетичните резултати ще бъде обвързано както с вълнение, така и с известна доза страх. Всеки, който си е отварял генетичните резултати, знае за какво става дума. Но обикновено това, което аз съм забелязал, е, че е свързано с пик на мотивацията. И това, което споменах, е, че е добре човек в този момент да си запише някъде емоциите, положителните емоции, които изпитва в този мотивационен пик, за да може да ги използва в случаите, когато тази мотивация спада. А мотивацията със сигурност понякога много често и ще спада, и ще е на някакво не особено добро ниво. И всички тези трикове ни помагат всъщност ние да преминем от един автоматичен ход на когнитивните ни способности към ход, който е до голяма степен, доколкото е възможно за всеки един човек, контролиран от нас. А сега за техниките. Много е важно за какъв спорт, ако говорим за професионален спорт, става дума. Защото една от основните разлики между различните спортове е колко време има спортиста да остане сам в главата си в следствие на даден спорт. Ако трябва да дам две много така диаметрално противоположни ни спорта. Когато играем футбол, нямаме толкова време да мислим за самата та игра и за психическата ни настройка, защото освен вратарската позиция, почти всички други изискват, особено в модерния футбол, бърза игра, бърза преценка на ситуацията. На обратната страна е, например, голфа. В голфа имаш много малко игра и до голяма степен ходене между отделните дупки, в които човек има много време да остане сам с мислите си. Тенисистите знаят също така, че голяма част от тениса се случва между разиграванията в главата на спортистите. Там пък е още по-сериозно, защото тениса в този смисъл прилича и на бойните спортове, когато се изправяш срещу различен противник. И за техниките. Когато става въпрос за спортове, които изискват бързи реакции, има все повече изследвания в областта на виртуалната реалност, дори които помагат на спортистите да повишават, да изиграват ситуации, които ще им се случат на терена много пъти във виртуалната реалност и по този начин да стават по-автоматични в движенията си. Напротив, когато говорим за спорт, който изисква голяма прецизност на ръката, например при завършващия удар в голфа, между другото има едно специално състояние в голфа, при което има едно трепване на ръката точно преди финалния удар и то е нещо, което дори е приключвало кариери на голфари. Но когато имаш много време да останеш насаме със себе си, имаш много време и да се отдадеш на автоматичните си мисли, да загубиш фокус. Има упражнения, които учат хората как да се фокусират по-добре. Забелязвал съм, че много често треньори казват на баскетболисти, например, на които им предстои да направят финален удар, сега се успокой, което е чудесно, само че много хора просто не знаят психологическите техники на релаксация, които да ги накарат да се успокоят. Тоест, ти казваш на един човек, успокой се, но той няма умението да се успокои. И ето точно тук работи и практическата и приложната част на спортната психология, преподавайки умения за осъзнатост, за mindfulness, за съзнателна релаксация. Спортиста, който е изправен пред важен удар, да може да си ги припомни и вече, когато треньора му казва, успокой се, той да знае как да се успокои. Влади, доколко е адекватно ние да копираме поведението и тренировките на вече доказали се спортисти според теб? Тоест, това дава ли ни някаква увереност? Може ли на нас да ни води до тези успехи? По принцип, елитните спортисти не са стигнали там, където са благодарение на страшно много обстоятелства.
генетичния, в крайна сметка, когато говорим за елитен спорт, ние говорим за елитни спортисти, генетично предразположени хора, които с години са тренирали отдадено своя спорт. Така че средностатистическият човек не е тези хора. Има един, аз ще дам конкретен пример, има един штангист Димитри Клоков, който стила му на вдигане на тежести може да не е най-чистия, но този човек е просто толкова генетично, но надарен, че постига невероятни и е постигал, когато се състезаваше, невероятни резултати. След това премина към кросфит и там постига невероятни резултати. И имаше едно много хубаво видео в YouTube, между другото, което просто казваше: ти не си Клоков, т.е. ти не можеш да тренираш като Клоков, защото не си Клоков. Но аз вярвам, че всеки човек може да намери своя оптимален начин за тренировка, който да му помогне да контролира по този начин променливите, че да му донесе желаните резултати в спорта, който той избра. Много ти благодаря, Влади. Във връзка точно с копирането на поведението на спортистите, доктор Паскалева, дали можете да ни кажете малко повече за диетата на Джокович, която нашумя наскоро? Всъщност, какво е вашето мнение за нея? Защото предполагам, много хора копират не само тренировки, но и режими на хранене и добавки. Както и Влади преди малко сподели, да, ние генетично сме предразположени наистина към дадени тренировки. Ние сме избрали подходящия спорт и елитните спортисти го прилагат и упражняват. Но, както в началото аз сподели, напоследък все повече се обръща внимание точно на хранене. Един такъв пример, между другото, е диетата на Джокович, която напоследък, тя некак не е отскоро. И между другото, това е един модел на поведение на западните елитни спортисти, да прибягват до генетичната си предразположеност, що се отнася не само до тренираност, риск от травми, но най-вече хранително поведение, хранителни режими, които те да спазват с оглед на постигане на по-добри резултати. Та да се върнем към Джокович, всъщност в началото се оказа, че още преди 10 години лекар, наблюдавайки състезанията, се оказа, ви забелязва неговата агресивност, неговата взривност, често пъти прекъсване на дългите мачове, знаеме колко продължителни са те. Всъщност се оказа, че той има една глутенова несъвместимост. Първо се визуализира като една несъвместимост към пшеницата, но малко по-късно генетичните тестове доказват една глутенова несъвместимост. Това е следващата голяма ниша, която също е обект на много научни и клинични изследвания, тъй като до голяма степен хората, знаеме за глутена или целиакията, която е заболяването, което е в ранна детска възраст, но от него страдат около 1% от населението на човечеството. Но това, което по-малко може би е известно, че третата, четвъртата декада и то в този интервал се разкрива така наречените скрити глутенови несъвместимости. Те могат да не бъдат толкова изявени, а могат и да бъдат изявени, в зависимост там по какъв хомо и много сложна е наистина и много различни вариации на HLA гена се изследват, за да може наистина да се докаже глутеновата несъвместимост. Да, махайки от режима му само глутена, лекарът забелязва, че неговите резултати значително са се подобрили. Малко по-късно изследват и лактозната. Що се отнася, между другото, до лактоза? И се оказва, че той има и лактозна несъвместимост. Що се отнася до лактозната несъвместимост? Тя е по-често срещано явление. Доста хора го игнорират, но то е факт. И по този начин разгръщат наистина неговото поведение и режим на хранене, към което тотално обръща представянето му на корта, издържливостта му, победите му и фигурата му. Ако вие си спомните как изглеждаше преди време и върнете към момента и динамичността му също на корта, което е не,
никак не е без значение. Разбира се, той, както всеки един професионален спортист, е изключително дисциплиниран по отношение на диетата и режимите си за хранене и до такава степен, че почти не се доверява на други да приготвят неговите храни, но така е наистина в големия спорт и в големите заложби, които са и които се крият храненето. Първо, че храненето има изключително важна роля и ето този факт още веднъж го доказва. И все повече елитни спортисти прибягват до нутригенетиката. Не толкова по отношение да разберат риска от травми, защото те някак си са го научили с дългите тренировъчни и състезателни процеси, а по-скоро да научат наистина хранителната си предразположеност и рисковете, които те могат да крият. Така че това е за тази диета. Между другото, аз имам и доста примери от наши състезатели, които в една или друга степен показват несъвместимости, балансират режимите си и тук вече отговорността обаче доколко дълго ще спазват не само в състезателния си период, но и в последствие.